Нага най-вероятно са ви известни като раса от World of Warcraft, но всъщност те произлизат от индийската митология и са полухора, полузмейове без крила, които са помощници на бог Кришна. Здравейте, това е мишката, с която работим вече почти месец. Нашето ревю на Razer Naga се забави умишлено, защото не искахме да ви представяме продукта в неговата най-добра или най-лоша светлина, а да бъдем абсолютно честни с вас и да ви запознаем с нашите реални впечатления от него. И наистина той е изключително добър. Разбира се, има и някои недостатъци, които ще споделим с вас по време на ревюто, но стига сме говорили, нека да се спрем първо на хардуера. Както вече знаете, Razer Naga е мишка специално за MMORPG игри, като World of Warcraft, но ние не виждаме смисъл да ви запознаваме с нея, като представяме геймплей на играта, защото действително бутоните, които виждате отстрани, просто копират или numpad, или стандартната лица с цифри на клавиатурата ви. Така, отгоре виждате приятната иллюминация от Razer, а отдолу, както по-голямата и по-малката рамка с възглавничките, в които се движи мишката, така и бутона за превключване между numpad режим и режима с обикновените цифрови бутони. Скрола е малко шумен и, как да го обясним, има доста голям ход. При всички положения не може да се сравнява с Logitech MX Revo и новия модел Revo, но стандартен скрол за мишка. Кабела, както всички останали продукти на Razer, е покрит с приятна платна текстура. Нага стои удобно в ръката, въпреки че, както споменахме в анбоксинга, една идея по-малка, поне за моята ръка, която е доста голяма. Иначе мишката се движи много добре върху всякакви повърхности, дори върху не особено гладкото ми бюро. Но е лош факт, че събира доста мърсоти по себе си отдолу, но ние сме си виновни, че не използваме подложка за мишка. Време е да ви представим софтуера, който идва с Razer Naga. Той не идва на диск, просто трябва да го свалите от сайта им. Ето тук основни настройки на мишката, както и на иллюминациите, което е много приятно. Вижте как изключихме осветлението на скрола и 12 бутона отстрани. А сега ще изключим и логото на Razer. Секунда. Ето. И така можете да персонализирате външния вид на мишката си така, както предпочитате. Разбира се, можете да проверите и за апдейти, както и за апдейти на add-оните за различните игри. За съжаление, не сме свалили никакви. Тук настройка на чувствителността на мишката. Естествено максимална. Можете да настроите различна чувствителност в вертикалната и хоризонталната насока, както и да включите допълнително софтуерно ускорение, което ние не сме включили. Чистота на рефрешване на мишката 1000 Hz, разбира се. А сега нека пробваме как работят 12 бутона отстрани. И сега тук на едно стики на дешборда ще напишем числата от 1 до 12 с мишката, за да имате представа как действа. Това е в numpad режим. И сега нека ви покажем как е мишката като ергономика. Първоначално тя е доста бърза и може да се наложи да намалите скоростта ѝ. Но, както знаете, винаги е по-добре да имате по-бърза мишка, стига и да свикнете с нея, продуктивността на човек се увеличава. Неприятно е, че двата бутона за шорткъти, които виждате точно под първия ми пръст, са малко отдалечени от палеца. И затова често се налага да ги ползвате с показалец. Ако искате да ги натиснете както би трябвало с палец, трябва да преместите позицията на ръката си, което е ненужно според нас. А 12-те бутона всъщност са много удобни. Много по-удобни, отколкото очаквахме. И свикнахме да ги използваме без дори да ползваме лепенките в комплекта. По принцип би трябвало да ги натискате така, както виждате в момента, без да местите върха на палеца си, а с различните части от него, било то с върха или с възглавничката. Но действително това са доста удобни бутони, които можете да персонализирате не само в игри, но и изобщо в всекидневната си работа. Повърхността на мишката отгоре е много приятна на допир, матова, гладка.
но не е лъскава и така тя не е магнит за пръстови отпечатъци. А, кликовете са много меки, много приятни, но ще се наложи да посвикнете с повишаването на нивото им накрая, особено ако достигате до края на бутоните. Като цяло най-големите ни притеснения са от скрола, който е доста шумен и изисква по-голям натиск от необходимото според нас за да превъртите страници и не е много бърз. Естествено това може да се настрои софтуерно, но сравнено с скрола на Logitech, на последните мишки на Logitech, той е доста по-зле. Все пак MX Revo са модел мишки, които се промотират точно с своя уникален скрол, така че няма нужда да ги сравняваме. Илюминациите са чудесни, но всъщност няма голям смисъл от тях. Но на LAN партията или пък ако просто искате да впечатлите приятелите си, те са чудесни за това. За да имате по-добра представа за Naga от физически аспект, ето и сравнение с MX Revolution, първия модел. Като цяло сме повече от доволни от Naga. Изключително удобна мишка и уникална по рода си. Няма друга MMORPG мишка на пазара в момента, така че на практика тя е без конкуренция и е абсолютно задължителна за хората, които играят професионално или полупрофесионално World of Warcraft, например. Така че ви препоръчваме горещо и ако трябваше да оценим, бихме дали 9 от 10 само заради скрола. Очаквайте скоро и пълния текст на ревюто.